Това са Сара и кученце, което си играят. Сара е ето тази пукалата. А това е едно друго кученце. Ей! Не така. Остави Сара, махай се. Как се казва? А? Джак. Сара тук. Ето това е Сара. Това е Джак, който се опитва. Махни се от Сара. О, Боже! Не го дигам. Джак. Абе. Ей! Махни се, бе! Сара, бе! Какво правиш, бе? Абе, търси си пекинес, ти с пинчерите да таковаш. Хайде не и да двамата. Не. Ти казаха, че... Не! Сара! Джак, бързо! Абе, Джак, макар да ставам. Сара, ти смяваш нищо, че ти си породи с куче, как може? Не е разгорена, няма да дали. Явно е разгонен. А, не! Става страхотно клипче. Ще си го гледаш къщи. Това е Сара и това е Джак, който много настоява за нейните бебета. Мишки е бакчета в нея. Който много настоява, твърде много. Но Сара е красива. И как сега се целуват? Чакай да снимем първата целувка. Чакай, Джак, чакай много близо до камерата. Не мога да те хвана. Ето е Сара! И Джак. Джак е страшно сладък. Сега, ако беше пинчер, даваме ти го веднага. Айде не. Той пък много разбира, айде не каквото. Ей! Папи го. Пак се целуват. Втората целувка ви как? Целувката. Втората. Джак. Гледай го. Опит се да я накара да стане. Успех. О, да. Особено с... Сара. Няма да стане. Джак. Тя е мързелива. Джак. Тя е едно от най-мързелите куче, което познавам. Отказва се. Отказва се толкова. Ой, Сара. Ей! Ей, кученце, чакай. Ей, господин Джак. Казва се Джак, Рейни. Сара, не му давай. Ти си породиста. И пред това си пекинес. Пинчер е. Пекинес е Сара. Да. На пинчер е Джак. Гледай го. Абе. Май хареса, ма така има много. Ей! Абе, Джаки! Пред камера си. Лъпката и че нищо не прави. Ух. Джак. Кадър. Кадър, да. Сега ги качим за смешните видеоклипове. Ей! За мишки са доста диви. Ух, Сара. Сара, ама и ти. Не, само да отидеш малко натам, защото ако минат покрай тебе и как ти влезе с кадър. Така да ми влезе кадър. Ти не много хубави за кадър. Хубави са обаче. Ей, Абе! ей. Тя няма да го успее. Сара има достоинство. Браво на Сара. А така, виждате ли? Сара се бори. Тя няма да даде тук така. Тя е Сара прима балерина, вие какво очаквате? Какво очаквате, извинете ме? От Сара прима балерина. Сара, какво ги да правиш? Джаки. Ой. Рейни, не виждам нищо от тебе. Рейни! Ами, какво да направиш, къде е погаля? Сега е да снимам видео. Гледай какви са сладки.
Ще идвате само. Защо ти толкова увеличено? Не знам. Гледай. Иби, от увеличи го. Гледай. Ето е също за Почти един. нямам батерия, момиченце. Добре. 5 минути клип! Ужас. Бе, снимай чак, бе. Какво правят те? О! Не искам да снимам такива работи. Не е присъщо за една прима балерина да бъде снимана в такъв клип. Къде? Като стане известен това клипче, ще бъде изявено при балерините. Чак. Няма в кофе. Ой, силвате. Пака ги. Ама виж той как се слива. Ох, абе! Ама виж го как се слива, бейбе. Виж как се целуваха. Защо се слива така? Не знам. Абе. Абе, ти имаш такова Как се клипче. изкърка? Ти имаш такова клипче. Чакай, дай! Не мога да ви хвана, ето е Сара. Ей! По-кротко с кутинцата. Кучешко порно. Сара! Кой е Крис? О, това е Крис. О, те не кафе, той така като него. Верни, всичките сте по такива бързани. Например, балерина не бива да прави такива неща. Чакай! Ой, сега и с този бил. Събива се и си ги бъде. Да, тя е женена, ако обичате. О, мъжена е. За кого за мен ли? Де бе, за онзи там красавец. Виж как да внимава Джак. На не го показаха на снимка, онзи черния. А, да. Сара! Виж, това е Сара. И Джак, нейния любовник. Да го претерете. Тихо. Ей, Джаки! Джаки! Хайде стига да няма да ти извивери. Ела тук. Чак. Ей, гледай. Виж ли я? Изложба. Трът. Това е, как се каже? Бобтейл. Не бе, името му. Името му. Не знам. Аз го чух, обаче го забравих. На клипа го има. Важно е. Ето е Сара. Като чичкото подява. Гледай. Види куче и ни изоставя, Иве. Да. Ето да се приближим. Избягаха насам бързо. О, това е Джак. Джаки! Чакай! Чакайте!